Читалище «Селска пробуда» е място, отдавна превърнало се в синоним на духовност. С тези думи ни посрещнаха на площада в село Варвара, където жители и гости заедно отпразнуваха 95-годишния юбилей на културната институция. Организирали сме богата програма, тъй като цяло лято читалищата сграда ни беше в ремонт и нямахме възможност да отпразнуваме нашите празници подобава. А повярвайте ни, във Варвара има много празници. Имаме много самодейни състави и са много будни жителите и самите самодейци на нашето прекрасно село. Пожелаваме си да успеем да съхраним, опазим и предадем поне това, което до този момент имаме. Пак дай Боже да може да развием нашата дейност и да покажем на света колко хубав е българския фолклор. Народните певци и музиканти Русица Пейчева, Янка Атмаджова, Петя Гиджова, Борислав Гълъбов, Диана Василева, Николай Балабанов, Божидар Симеонов, както и още много други, бяха част от празника във Варвара. Над 180 самодейци от цяла България се включиха в честването на 95-годишния юбилей на читалище «Селска пробуда» тук във Варвара. Сред участниците бе Илина Грозданова, която е ръководител на женската певческа група към читалището. В читалището се развива много разнообразна дейност. Имаме танцови състави на деца, на юноши и на възрастни. Певческа женска група и мъжка певческа група, които редовно се събираме на репетиции и участваме, където ни поканят на всички фестивали. Колко дами сте в групата? 10 сме за сега. Някои отсъстват, но с перспектива още да привличаме към нас. Вече 10 години Лазар Мечкаров ръководи мъжката певческа група. Това събитие е много важно за цялото село, за цялата община тук. И пожелавам им здраве и все така да се събираме, да поддържаме традицията. Това е много важно. Въпреки че вече не работи в читалището, Петя Пенева остава свързана с него. Сърцето и душата ми е още в читалището. Обичам си го, родното читалище, милея си за него. Той беше втори дом за мене. Колко години сте работили? Ами 29 години. 29 лета и зими бях тук в читалището и работех с населението от село Варвара, с което се гордея. И за мен е чест, че се спряхте на мене да поздравя в днешния ден всички присъстващи и най-вече самодейния колектив към читалището, да бъдат най-вече здрави и да продължат със същия дух. Най-важното послание, което основателите на читалището във Варвара са оставили, е, че силен е този народ, който е просветен и образован. Затова, въпреки трудностите, екипът на Селска пробуда 1927 прави всичко възможно, за да запази и предаде фолклорните традиции на идните поколения. Yeah.